Защо паралелните вселени наистина може да съществуват? Всичко съществува навсякъде, по всяко време. Мога да ви обясня паралелните вселени с телевизора вкъщи. Когато телевизорът е включен, са настроени всички телевизионни канали в него. Въпросът е, кой канал ще избера да пусна? Всички канали са там в телевизора. И чрез копчето аз избирам да пусна един определен канал, но това не означава, че останалите ги няма. Всичките ни животи, всички паралелни реалности, са като каналите на Бог. И всичките начини, по които Бог се проявява, зависят от това какво избираме да преживеем, когато натиснем копчето. Но това не означава, че останалите части от цялото не са там. Напротив, понякога ние преживяваме някакви отделни части от останалите реалности, или се появява някаква част, която някога преди сме преживели. Определяме това като дежаву. Казваме си: «О, имам дежаву, бил съм тук и преди».